да влезе в еврозоната, че не е добре да се фиксираме на някаква дата, защото след това пак ще се разочароваме, както в други случаи, и ще почнем да се чувстваме недооценени. А по-скоро да се концентрираме върху политика, върху подготовка на икономиката ни. В смисъл, в идеалния случай българската икономика трябва да бъде сравнима с средните нива на тези в еврозоната, за да може всички монетарни политики, които се правят от Европейската централна банка, да се отразяват по същия начин в България и в Германия. Примерно, тя сега като вдигне лихвата, да не се случи това, което беше 2008 година. Германия пое този шок, защото беше инвестирала в технологии, в производства. Испания беше инвестирала в хотели, в Гърция беше минало през бюджета тези допълнителни средства. И като се увеличиха лихвите, се оказа, че има абсолютно различен ефект върху националните икономики. Това е риска. В смисъл, в добри години няма да има сътресения. Ние така или иначе сме във валутен борд, така че няма страшно. Проблемът е при кризи и това се решава точно с целенасочена политика за поне две неща. Увеличаване на производителността и увеличаване на доходите, така че да бъдат сравними с средните.